Боли ли те много? Що беше с Джаро? Даваше ми някаква сигурност. Каква ирония. Имахме си хубавите моменти, но те бяха много малко. Сега си ни плаща. Обичаш ли го? Не помня. И как мислиш да се измъкнеш? Надявах се някой да го убие. Ужасна съм, нали? Не. Различна си. Готова си. Ще се реванширам.